Докладната записка за избор на председатели и членове на постоянните комисии представи председателя на Общинския съвет Мариан Антонов. Предложеният състав беше приет с 17 гласа за, без против и въздържал се. Във времето преди началото на нашето заседание успях с представителите на всички политически сили, представени в Общинския съвет, да постигнем едно съгласие относно членовете и съответно и председателите. Правя само едно уточнение. Съгласно сега действащия все още непроменен правилник, секретари на комисиите ще се изберат след като измежду членовете на съответните комисии на своето първо заседание. Комисията избира и кой да бъде съответният секретар. Общинските съветници избраха и заместник-председател на местния парламент. За единствената кандидатура на доктор Виктор Маргаритов гласуваха 16 съветници, а един се въздържа. Съгласно член 24 алинея 2 от Закона за местно самоуправление и местната администрация, ние сме в правото си да изберем един или повече заместници. Предлагам на вашето внимание да спазим това, което беше прието и което е всъщност и действащо по сегашния правилник, и да определим нов заместник. Знаете, предният заместник беше господин Балтаджиев, който вече не е общински съветник. И използвайки това, че съм взел и думата, направо ще направя предложение. Предложението ми за заместник-председател на Общински съвет Бяла е доктор Маргаритов. На заседанието на Общинския съвет в Бяла бяха гласувани заплатите на кмета на общината и неговите заместници, както и на кметовете на населените места в общината.